Мони, един от малкото хора си, когато европейски отбор играе срещу наш тим в евротурнирите, да свързваме твоето име с кариера в чужбина в последните години. Какво очакваш от мача между Карабах и ЦСКА? Едва ли има човек в България, който да познава по-добре Карабах и като място, като история и като сегашен тим? Карабах смениха доста имена от тази година и предния сезон, но идентичността на отбора, начина на игра си е същия. Все пак треньор там е Гурбан Гурбанов, който, ако не се лъжа, повече от 15 години е там, наложил си идеите. Абсолютно всеки един футболист и в мое число, когато отидеш там, ти си в една добре смазана машина и абсолютно всеки знае какво трябва да прави на терена. Изключителен отбор, който може да се каже, че не копира, но принципите, които имат в изграждане на атаката, в фаза защита, в контрапреса, наподобява на Манчестър Сити, на Спортинг, на Бенфика. Тези принципи там са водещи. Изключителен отбор, който не бяга от неговия стил на игра и идентичност. Те и заради това в Шампионска лига стигнаха далеч. За отбор от Азербайджан стигнаха много далеч. Да, може да се каже, че получиха доста голове, но това е защото треньора и клуба не ги е страх да налагат техния стил на игра, колкото и в даден момент класите да са различни. Това им носи успех и не бягат от тези принципи. Заради това се получиха тези резултати с Ливърпул, с Нюкасъл, получиха много голове, но начина на игра не изпитват страх да държат топката, да налагат техния стил и мисля, че това ще продължава и в бъдеще и в матча с ЦСКА. Спомням си, когато ти подписа с Карабах, правихме едно интервю и тогава ми остана в съзнанието, че ги сравни като организация, като амбиции с Лудогорец. Така ли бе наистина? Да, амбициите са сериозни, но начина на работа, освен че се гледа краткосрочно и се гледа дългосрочно. Там се изгражда ядро от опитни футболисти, които в последствие да помагат на новите. И там ми е направил впечатлението, че се работи на цикли. Не само се гледа за 6 месеца резултат за една година, ами и за в бъдеще. При тях няма трагедии, големи катаклизми, независимо дали има успех или не, както във вътрешното първенство. Те не станаха шампиони, завършиха на второ място, което за отбора стигаш далеч в Шампионската лига и в същото време в къщи не си шампион. Но съм сигурен, че не е имало никакви трагедии, много спокойно са приели и са работили много и продължават да разчитат на тази идентичност и начин на игра, която ги е отвела до тук. И работата там е много професионална. Защо съм ти го казал това преди? Защото най-вероятно някой чуе Азербайджан, свързва с Съветски съюз, остарели методи, но там в Карабах се работи изключително добре, на много високо ниво, по европейски стандарт и не случайно треньора почти постоянно е на обучения в големи клубове, Манчестър Сити, Рома, Байер Лекверкузен. Така че при тях винаги ще има успех, защото се развиват и не разчитат на остарели методи, а постоянно се обновяват и разчитат на новостите в футбола. Останаха ли ти някакви контакти там? Поддържаш ли връзка с хора от клуба и някой търси ли те за вътрешна информация, за по-подробен анализ на ЦСКА, ако трябва да кажеш мнение? Там единствено в Карабах разчитат, когато се привлече нов футболист, за мнение като какъв човек е. От към футболни неща те ясно си правят анализ и не разчитат на друго мнение, за да няма вмешателство. Не са ме търсили за ЦСКА, нито от ЦСКА са ме търсили, макар че бих бил много полезен с информация, защото много добре познавам треньора, познавам начина им на игра и там може много надълго и на широко да си кажем доста неща. Може да подсетим някой от ЦСКА за реванша. Ако има смисъл, да. Казваш, ако има смисъл, толкова ли е голяма разликата в нивото на Карабах и ЦСКА и въобще какво очакваш от първия матч?
Да не забравяме, че това са европейски турнири, всичко може да стане, но предвид към момента какво виждам, в ЦСКА така доста напрежение се създава, постоянно излизат публикации, не са единни клуб, фенове, треньор, футболисти, постоянно излиза нещо и облика на отбора не е така категоричен, че им се получава, а в същото време имат финанси, всички знаеме, строят нов стадион, прави се нещо уау за България, което трябва да е нормално, но тук го приемаме малко в една крайност, че е нещо невероятно, което е, за съжаление в България така ги приемаме нещата. Имат потенциал да постигнат много неща, но към момента нещата буксуват там. Къде са шансовете на ЦСКА да изненада Карабах и въобще има ли такива, защото ясно е, че техният отбор е фаворит в този мач? Има няколко аспекта, по които може да се гледа психологически, а ако там направят добър резултат, което ще е много трудно. След това фактора домакинство да повлияе положително на отбора. В същото време да премахнат това напрежение, което излиза по медии, статии, защото влияе, кой каквото и да каже, влияе на футболисти, на треньор, на щаб, на клуб. Това е от психологическа гледна точка, а от към игрова и тактическа, според мен ЦСКА, ако са анализирали Карабах, трябва да използват прасните пространства на бековете, защото там Карабах много обичат да изнасят с централните защитници, да държат топката. Бековете винаги са много високо. Това дава шанс за използване на тези пространства. Много бързо трябва да се намират. За мен разковничето ще бъде, ако ЦСКА приеме повече ролята на бърза контратака, защото Карабах обичат, когато загубят топката. Има едно правило до 4-5 секунди правят контрапреса. И това увличане на много футболисти в една зона, според мен ще отвори пространства за по-бързи футболисти като Питъс, като крилата на ЦСКА, които да могат да използват тези пространства и да вземат един приятен резултат. ЦСКА, ако тръгне, независимо, че имат много добри халфове, на мен там много ми харесва ЦСКА, ако тръгнат да се надиграват с държане на топката, мисля, че Карабах има повече опит, по-са наясно как да го правят и така ЦСКА може да загуби матча. Мога да кажа, че хубав резултат за ЦСКА ще бъде 0-0, но така лично това, което виждам и познавам Карабах, мисля, че Карабах ще вземат един приятен аванс ще има голове в тяхна полза, така мисля, но футбол е непредсказуема игра. Левски стана шампион, със сигурност нещо, което дълго време всички са чакали. Къде може да стигне Левски в Европа? Там е много интересно, защото треньора си показа изключителната аура, присъствие в съблекалната, като тактика, като психология, като присъствие. Вижда се, че Левски върви в една хубава посока на сплав между треньори и футболисти, да не забравяме и феновете, които са там. На румънското първенство така ми направи впечатление, че е доста интензивно, доста динамично, разчитащо на много физическо присъствие. Тук въпросът дали Левски ще смогне на това темпо. От към качество, мисля, че Левски имат по-добрите футболисти, но дали като темпо на игра и на динамика ще могат да бъдат наравно с румънския отбор. Реално ли е да мислим Левски да влезе в основната фаза на някои от европейските турнири? Да, погледна ги така доста противниците. Теории много, но по-скоро да мислят сега, докато предстоят тези матчове, защото имат право да мечтаят, постигнали си го с начин на работа с играта. Всичко е възможно, нека видим, ще бъде един доста интересен матч под форма на тази динамика и агресивност, която очаквам да покажат и двата отбора. И нека видим, желая успех на Левски. Как върви възстановяването? Ти спомена, вече си с нов отбор, подписа с миньор Перник, така че всичко по план ли върви, това твое геройско, можем да кажем, и поведение, и начин на работа, за да се възстановиш от контузия?
Доста сложна и пипкава контузия. Преминах през много доктори, много лечения в чужбина, в Барселона, Лондон, Румъния, къде ли не. В момента, след последната ми операция тук в България, с изцяло български, нали, доктора, който ме оперира е доктор на ЦСКА, Мариан Добрев, благодаря му. Физиотерапевти също много ми помагат, имам си индивидуален кондиционен треньор. Целият ми ден е отделен на това да се върна, най-вече приоритетно ми е без никакви болки и в последствие се наслаждавам на футбола, защото горе-долу близо 2 години заради тази контузия съм извън терените, имаше доста съмнения за прекратяване на кариерата, но натискаме и не мисля да се дам.